Здравейте! Вие сте с първото издание на новото предаване на телевизия Алфа "Глас народен". Аз съм Ирена Филипова и ще бъдем заедно всеки делничен ден от 9:30 до 10:30. Един час изцяло посветен на вас, нашите зрители, на вашата гледна точка, на вашия глас. Всеки ден от понеделник до петък ще дискутираме най-актуалните и интересни теми в политическия, социален и обществен живот в България. Вие ще може да се включвате с вашето мнение директно в ефир, чрез пряката ни телефонна линия. Не искам крехката ми възраст да ви плаши, а напротив, искам това да ви вдъхне надежда. Надежда, че младите хора в България не са безразлични към случващото се. Искам да отправя и един призив. Нека всички осъзнаем, че промяната на статуквото зависи изцяло от самите нас, от това, което се стремим да правим. И както са казали древните римляни, Vox Populi, Vox Dei. Или иначе казано, глас народен, глас Божий. Вече сме в студиото с главният редактор на публицистичните предавания по телевизия Алфа, Цветан Георгиев. Здравей, Цецо! Здравей, Мира! С теб ще поговорим за това как всъщност се роди идеята да направим глас народен, защо го правим, нашите идеи, амбиции. Така, наистина аз имам тази привилегия да бъда първият ти гост в предаването. Знаеш, на времето вестниците винаги излизаха с една програмна статия, която най-общо казваше позициите, на които ще бъде един вестник. Това говорим още за Българското възраждане. Днес, тези малко минути, които ще бъдем заедно в предаването, ще се опитам да направя точно това. Да кажа защо правим това предаване, защо ти си водещ на това предаване. Така са два основни въпроса, които традиционно интересуват аудиторията. Правим това предаване, защото смятаме, че трябва да има връзка с нашите зрители. Телевизия Алфа в своя профил е телевизия обществена, която изключително важно е да усещаме и да знаем пулсът на хората, какво ги вълнува, какви са техните проблеми. Това според нас наистина е много важно. Приемаме рисковете, че има и други такива предавания, но пак с телефонни обаждания, със своите плюсове и със своите минуси. Но има и нещо много важно, че това предаване е различно заради това, че телевизия Алфа е телевизията на Атака, а реално политическа партия Атака стои за това предаване. Тоест, имаме съгласието и одобрението на колегите от партията, които много внимателно ще следят какво казват хората, какво предлагат, какви възможности и какви промени според тях трябва да бъдат извършени в българското общество. И реално дори и на едно телефонно обаждане може да се вземе предвид и да се направят нужните промени, които възможности има една политическа партия. Тоест, можем да заключим, че това ще е гласа на всички наши зрители в политиката. И не само в политиката, според мен. Ще видиш самата ти колко много проблеми имат хората, колко трудности, труден е живота сега през 2012 година по българските земи. Сигурен съм, че ще имаш много обаждания и много хора, които ще ти поставят проблеми. Важно е наистина да тръгнем и към по-глобалните цели. Тоест, винаги е много лесно да се каже какво ни пречи, какви трудности имаме, какви са нашите проблеми. Трябва да търсим и така генералния отговор на въпроса какво трябва да се направи. Защото иначе просто само ще констатираме и ако трябва да кажа с какво е различно това предаване, то е точно с това. Защото в другите предавания, които има в българския телевизионен ефир, там се констатира един факт, примерно здравеопазването е лошо. Елементарен пример давам, или българското образование не е на нужното ниво и до там се приключва нещата. Господина Хикс се обади по телефона и каза на водещия Y, че образованието в България не е на нужното ниво. И какво от това, в крайна сметка? Нищо повече от един факт, който дори всички ние го знаем. И трябва да търсим по някакъв начин промяната. И разликата на това предаване е, че ние ще минем и вече тази граница. Няма да се занимаваме само с констатацията, ще търсим и реално другите възможности за промяна, които могат да бъдат направени. Ако можем да ти задам един друг въпрос, в наше лице какво могат да открият хората? Аз видях, че ти в анонса си беше написала, че се надяваш зрителите да не се притесняват от твоята възраст, че ти си много млада.
И това също е много важно, защото знаеш ли, в последните няколко години, ако сигурно си забелязала, и хората го усещат, в България расте едно поколение, което е малко по-различно от децата, които се родиха по време на преди 89-та и първите години след промяната, след 10 ноември. Едно поколение, което, както виждаш, пребори се до някъде частично с шистовия газ. Виждаме сега тези големи шествия, свързани с закона за горите, с акта, също да не забравяме. Едно поколение, което има своята позиция. И ти имаш честта да си представител точно на това поколение, на което наистина се възлагат много надежди. Много надежди, че нещата в България ще тръгнат към някаква промяна. Да, така е, но аз съм написала това в анонса, тъй като много хора са скептични от гледна точка на това, че младите хора според тях, нали знаеш, всички говорят, вашето поколение, младото поколение, нищо не правите и на мен ми се искаше по някакъв начин да успеем наистина да покажем, че младите хора имат позиция, могат да я изразяват и могат да пука им наистина за случващото се в държавата ни. Аз ти казах, ти сама видя всички тези шествия, всички тези протестни демонстрации, които имаше последните няколко години и определено смятам, че младите хора в България имат своята позиция. Много е важно тези млади хора да останат в България. Тоест, за да останат в България, обаче, те трябва да намерят изразът на своята позиция. Тоест, да разберат, че когато каже своята позиция и нещо след това следва. Защото иначе просто най-лесният вариант е терминал, 2 самолета и стръгват. Абсолютно. Много е важно също и хората да осъзнаят, че абсолютно всичко наистина зависи от вас, драги зрители. От това, което правите. Точно така. Се надявам да намериш наистина своята аудитория, да намериш хората, които ще ти се обаждат и ще споделят своите проблеми, ще казват своите позиции, с това предаване ще достигнеш наистина до душата им, защото това наистина е много важно. Човек, когато казва в такива моменти неща, които са само може би в съзнанието му, достатъчно добре не ги обмислива. Така че ти пожелавам наистина да намериш точно такива зрители, които да ти дадат правилната посока и правилната точка. Пък смятам, че всичко оттам нататък ще се получи лесно. И аз самата си го пожелавам. Пожелавам и на нашия екип един чудесен старт на предаването и продължаваме натам. Първата тема, на която сме посветили дебютното ни предаване, е оставките на министъра на здравеопазването Стефан Константинов и министъра на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков. Дали те бяха оправдани и необходими? Вероятно да. Но аз си мисля, че фокусът на вниманието трябва да се постави върху един друг въпрос, а именно кадровата политика на премиера Бойко Борисов. Или иначе казано, как Борисов си избира министрите. Вижте какво отговори самият той в сутрешния блок на БНТ в следващото видео. Колеги, моля видео. И между другото, на времето, моят дядо ми казваше, ще се намери жена, с която като се жениш, след това по същия начин, с радост да може да се разведете. Да не ти прави скандали в обществото. Това е същото и в една партия. След този кратък, но съдържателен отговор на нашия премиер е редно да се запитаме, и всъщност да запитаме самият него, дали беше весел разводът между Борисов и неговите министри и по-конкретно Трайчо Трайков. Оставям отговорите на вас. Можете да ми ги споделите на телефон 0882 100 110. Очаквам първият си зрител, а до тогава, докато се включи моят първи зрител, нека се опитаме да разгледаме причините, поради които се стигна до промените в кабинета. Както знаем, миналата седмица министрите Трайчо Трайков и Стефан Константинов подадоха своите оставки. Първият от тях, Стефан Константинов, министърът на здравеопазването, не беше никаква изненада, тъй като неговата оставка беше чакана и дори много желана от всички останали. Трайчо Трайков обаче беше пълна и тотална изненада. Дори той самият беше изключително шокиран от това, че му е поискана оставка. И тук се зароди един много интересен казус. Трайчо Трайков твърди,
че вътрешният ни министър Цветан Цветанов му е поискал оставката. Цветан Цветанов от своя страна твърди, че Трайчо Трайков си е подал оставката сам, поради лични причини. Къде е истината? Ние не може да отговорим. Все пак вие можете да ми кажете вашето мнение, отново казвам на телефон 0882 100 110. За да се опитаме да разберем защо се случиха тези кадрови промени в кабинета, може би е редно да разгледаме двете министерства по-отделно. Министерството на здравеопазването. Първият ни зрител, колегите ми казват, че имаме... Добър ден! Добро утро! Добро утро! Те назначават случайни хора, свързани с монопола, с различни фирми и после решават да ги уволнява Бойко Борисов. Той горке още нищо не е направил, вече си уволнява министри. Тоест, вие смятате, че кадровата политика на Бойко Борисов не е състоятелна? Не е състоятелна, грам не е състоятелна. Откъде ни се обаждате, как се казвате? Казвам се Даниел Иванов. Даниел Иванов, приятно ми е да ви чуя. А защо? Вие така харесвахте ли здравният министър и министъра на икономиката, енергетиката и туризма? Не ги харесвам. Те са свързани с всичките фирми, покрай ковачки, покрай разни други. Имате ли някакво друго отношение така към новите министри Десислава Атанасова и Делян Добрев, които ще заместят съответно Стефан Константинов и Трайчо Трайков? Не, те се първо изгряват. Дори не съм ги чувал тази отдуло. Според вас Бойко Борисов, самият той ли е виновен за кадровите проблеми в кабинета или просто има липса на... Нямаме връзка вече. Той си е виновен. Той няма кой друг да е виновен, освен министъра. Да, разбирам ви. Искате ли още нещо да ни споделите по някоя друга тема? Не, това е. Благодаря ви за обаждането. Хубав ден! Така, продължаваме напред с разбора на двете министерства. Започваме от Министерството на здравеопазването. Там Стефан Константинов изпитваше изключителни трудности, но според мен ще се окаже така, че Министерството на здравеопазването е едно от най-слабите звена в политиката на ГЕРБ, на сегашния кабинет на Борисов, тъй като Стефан Константинов не е първият отишъл си министър. Първият беше Божидар Нанев. Той, така да се изразим, първи седна на горещия стол. Той издържа там едва 6 месеца, въпреки че имаше големи амбиции, наистина големи амбиции, тъй като тогава бе председател на Лекарския съюз и дори самите лекари. И отново имаме зрител. Здравейте! Здравейте! Честито начало! Благодаря ви много! Това е ви попътен вятър на предаването, всичко добро и дано това предаване ангажира малко спящите клетки в нашите мозъци, да се замислим за проблемите, които ни обграждат. Аз искам само да коментирам, защото икономическата тема не ми е силната страна, но съм медицински работник. От 35 години съм в системата. Преживях така наречената в началото реформа, която направиха, мисля, сините. Знам, доктор Игнатов беше много активен, за което, разбира се, нас от Запад ни порицаха, защото бяха казали, че тази реформа, която искат да правят нашите управници, те се мъчат по някакъв начин да се откопчат и да върнат това, което ние имахме преди на техната опит за реформа. Това не е реформа. Така или иначе, 2 години преди да стане реформата, започнаха да удържат на хората за здравни осигуровки, а нямаше още готова реформа. Благодарение на тия левчета, които събираха от всичките за здраве, здравните каси построиха палати с мрамори, с коли и така нататък. Няма да ви занимавам. Единственото нещо, което още тогава ме отврати, и трябва да ви кажа, че от тогава може би малко ми падна тонуса, но единствено болните ме държаха там, иначе бих се махнала където и да е другаде. Не може да наречеш ти едно здравно заведение търговско дружество. Боже Господи, как може? Значи здравето е единственото нещо, с което не можеш да търгуваш. Той не е ябълки, не е круши, не е яйца, не ако щеш каквото и друго може да си помислиш, но да наречеш едно здравно, най-хуманното място
на планетата. Там, където хората отиват, защото ги боли, а не защото ги сърби. Да, абсолютно сте права, наистина. И да търгуваш със здравето, нещо най-ценното, може би, което определя. Аз си мисля, може би от моя гледна точка, че здравето е, може би, най-важното в националната сигурност на една държава, защото един здрав народ, той е работоспособен, той е иновативен, извинете и за чуждицата. Това е нещото, за което трябваше да се хвърлят пари, а не да се чудят как да искат да вземат и да гледат болния, като дойде, носи ли нещо в джоба си или в турбата си. Вярвайте, 6 години вече съм пенсионирана, можех да тръгна на работа, но това, което се случи и продължава да се случва, ме е отвратило и никога няма да се върна, независимо, че съм все още, макар и пенсионерка, в работоспособна възраст. Не можеш, това е абсолютен цинизъм, по-голямо престъпление за едни политици, за едни управляващи, които и да са те, които го почнаха и които и сега го продължават. Ти да позволиш едно здравно заведение, едно хуманно, едно милосърдно, ако щеш, и да търговско дружество, и да направиш от здравните работници, нас, здравните работници, които сме учили за милосърдие, да направиш търговци, защото те ни принуждават. Кой ще ни плати, колко ще ни платят, колко клинични пътеки, кога ще ни урежат, колко заплата. Вярвайте ми, извинявайте, че толкова дълго ви занимавам, но това е най-голямото престъпление, си мисля аз, ако говорим, нали, за ресор здравеопазване, най-голямото престъпление в държавата спрямо българския народ. Бил той млад, здрав, който е потенциално болен. Не можеш, никой няма застраховка, че няма да се разболее, а пък бедните, а пък болните, а пък пенсионерите, това е вече друга тема, това ми е болната тема, тежи ми. Вие сте абсолютно права. Откъде ни се обаждате? Обаждам се от село Мараш, казвам се Дончева. Дончева. Госпожо Дончева, вие мислите ли, че проблемите в здравеопазването се крият от липса на кадри или от грешна политика? Какво е вашето мнение? Просто, как да ви кажа, аз ако е можела, той Господ на бодлива крава рога не дава, и ако е трябвало аз да започна да ръководя здравно заведение, никога нямаше да направя нито главния лекар да бъде, нито директора да бъде лекар, директор на болницата. Може би трябваше да е менеджер, може би не трябваше да бъде заангажиран. Обикновенно стават директори на търговското дружество Ембал, не знам си кой, стават лекари, които в същото време са и директор, имат си и частни кабинети. Така че наистина не е липса на кадри, липса на стратегия. Просто това е една погрешна, откъдето и да я погледнеш. Това трябваше да се остане с максимум издръжка от държавата, с помощи. Това е единствената сфера, в която ти осигуряваш бъдещето си. Дори и на малките деца, в отделенията, за детските отделения, родилните отделения. Друг е въпросът вече как ще определят заплащането, но ти не можеш да чакаш кога ще дадат, дали ще ги дадат този месец заплати, дали няма да ги дадат, какви клинични пътеки, а пък там директора и около него, които си вземат едни така наречени бонуси, че ме едно с тази дума. И не мога да ви кажа, стратегията е сбъркана. Здравето е нещо неприкосновено, там не може да се търгува с него. Там трябва да се вложат пари от държавата. Хубаво е магистрали, но магистралите един ден няма да има, или ще ходят с патерите, няма да има кой да ходи по тия магистрали. Абсолютно сте права, госпожо Дончева. Трябва да има приоритети. Стратегията е сбъркана. А факт, че ГЕРБ нямат кадри, те го доказаха за тия. Разбира се, понеже споменахте бонусите, ще ви задържа още малко, защото следващата тема в предаването ни е бонусите. Вие, вашето отношение към тях, какво е, тъй като тази тема направо разтърси държавата през последния месец? Си разтърси, разбира се, това е просто престъпление. Те така ГЕРБ показаха. Спомнете си с какво дойдоха.
най-прозрачните, той обещаваше, ма всеко левче, аз ще гледам къде отива, за какво отива. И всъщност, знаете ли, дори не са и за упрекване ГЕРБ. Те тръгнаха, те дойдоха на власт с едни голяма част от техните приказвания там по площадите беха от програмата на Атака. Аз съм от първия ден член на Атака и всичко това, което Атака залагаше в нейните 20 точки, те полека, малкичко така изменено, но те стъпаха на нашата програма. И в същото време виждате какво стана още като дойдоха. Беха се засилили, ама то ще го ревизия. Пищяха всичките министри, още като поеха властта. Тук липсва, това липсва, ревизия, дай сега ще ги търсим. Какво потърсиха? Нищо. Така се останаха всичките търсения. Те тръгнаха и си казаха, що ние сега ще тръгнем, ами нали утре тие, които сега ги разкриваме и които ще трябва нали, да решаваме дали да ги осъдим или да връщат, ами нали утре те нас ще ни гледат в ръцете. Що ли си тръгнем ние по така отъпканата пътека? И бонусчета, и фирмички, и агенцийки. Това направиха ГЕРБ. Те тръгнаха по отъпкана от предишните правителства пътека за обогатяване, а не за облагородяване, ако щете така да се израза, на всичко до това, което пък да ни говорим, това, което са обещали, че сутринта казваш едно, на обед второ, на вечерта трето. Бог знае какво ще сънува бат Бойко и Цветанов и какво ще стане. Така че бонусите са една даденост при тях. Бонуси вземаха и предишните, и по-предишните, да не говорим за костовците, те пък взимаха цялата държава и разсипаха, така че но ако искат да ги уважават техните избиратели, това, че ние не ги уважаваме е факт, но да ги уважават техните избиратели, те трябваше това, което обещаха точка по точка да го изпълнят и тогава може би хората щяха да кажат виждаш ли, казаха така както нашия лидер. Казва и държи на своето. Удари, дезинформации, какво ли не сте, но да се е променило мнението на Атака, да сме се огънали или нашия лидер да се е подал било на интриги, било на заплахи. Не. Тогава, когато аз имам светла му памет, моят дядо на времето казваше, един човек, на който брадвата му 2 пъти на едно място не удря, такъв няма да му вярваш. И аз така си мисля, че Бойко може да е мачо, обаче само с мускули не става. Трябва да имаш и желание да направиш това, което си обещал. Ако не си го обещал, няма кой да те обвини. Но ти си обещал каква прозрачност, ма как всяко левче, ма то има оно. Накрая, по-останате тръгнаха точно по пътя на тези, на които се закамваха, виж какво ще стане, ние без Станишев, Доган, Демоган, не пригърнаха се. И намериха се и се попригърнаха. И така не да управляват България, да спечелят избори, да направят коалиция. Бог да ни пази. Аз така си мисля, че и този път избирателите, които гласуваха за ГЕРБ, не случиха правилния човек. След като те не се слушат в призивите на Волен Сидеров, нашите на Атака, ние като координатори, за това те, ама виж Бойко какво построи, ама къде ще ходиш бе? Имаш ли ти възможност да отидеш на морето с 130, 140, 150 лева пенсия? Бе ти не можеш да се плати сметките. Абсолютно сте права, да. Магистралата. Нима топлят и голф игрища и всичките тия катарски сега и спа хотели, и кой ще отиде, колко народ ще отидат пак олигарсите. Хората, които поддържат тази партия и правителството е за това на власт. Ами разбира се, да. Има да гледаме снимките на там на хотелите край морето, но няма да отидем. Това е, аз мисля, че хората трябва да го разберат. Трябва да чуят какво обещава Атака, защото имаме какво да кажем, а можем и да го направим. Разбира се, да. И аз съм на това мнение. Абсолютно. Много ви благодаря за обаждането. Беше ми изключително приятно, госпожо Дончева. Аз също много ви благодаря за предаването и някога, ако близка ми е темата, сигурно пак ще ви досъдя. Желая ви по пътен вятър. Всичко добро. И на вас хубав ден ви желая.
Продължаваме напред. Говорихме за първият министър на здравеопазването, който така седна на горещия стол. Това беше Божидар Нанев. Той бе председател на Лекарския съюз, когато бе избран и за министър на здравеопазването. Той стоя на този пост едва 6 месеца, въпреки големите амбиции и обещания, които имаше. Неговият проблем бе аферата с търгове за лекарства. Бе обвинен, че ощетявал държавата, именно с търгове за антивирусни лекарства. Което, разбира се, е абсолютно нелепо. Просто това е толкова неморално и наистина да се търгува с здравето на хората е, може би, най-грозното нещо, което може да се прави. А в момента ГЕРБ правят точно това. Стефан Константинов също си отида заради цените на лекарствата. И то най-интересното е, че самият той изнесе данни, че Националната здравноосигурителна каса купува в пъти по-скъпи лекарства. В пъти по-скъпи лекарства, драги зрители. Това е пълен и тотален абсурд. Здравната осигурителна каса, чиято работа е всъщност да, ако мога така да се изразя, да прави цените на лекарствата по-евтини, т.е. да ги договаря и хората да могат да я използват, за да купуват по-евтини лекарства, всъщност ги е купувала на в пъти по-високи цени. На вас това как ви се струва? Трябва ли да съществува организация като Национална здравноосигурителна каса, ако единствената работа, която има тя, всъщност не я върши? Очаквам вашето мнение и по тази тема на телефон 0882 100 110. Да поговорим и за предшественичката на Стефан Константинов, а именно Анна Мария Борисова, ендокриноложката, която може би се запомни единствено с фразата "така си се усмихвам" или "само се смея", не помня точно как беше формулирано. Тя си отиде пък поради факта, че едно недоволство на лекари по-късно прерасна в стачка и тя бе изкупителната жертва тогава на кабинета Борисов. И тя издържа едва 6 месеца. Да поговорим сега обаче за другото министерство, където нещата са много по-интересни, а именно Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. Трайчо Трайков си тръгна изненадващо. По всички медии той в момента твърди, че оставката му е била поискана, а не я е дал доброволно. Била му е поискана от Цветан Цветанов след слизането от самолета, след злополучното, така да го наречем, изложение, т.е. не изложение, а форум, в Катар, където български фирми трябваше да се срещнат с катарски инвеститори. Това обаче така и не се случи, незнайно защо. И все пак е странно да уволняваш министърът на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков, при все, че неговата работа всъщност не е да организира форума. Това е работа на Външно министерство и в частност на Николай Младенов, който е министър на външните работи в момента. Младенов обаче се изми ръцете с министър Трайчо Трайков, като така го нарочи за виновник за проваления форум и на ГЕРБ, и на Бойко Борисов в частност. Това му се стори идеален момент да уволни и без това неудобния министър Трайков. А защо неудобен? Проблемите на Бойко Борисов и Трайчо Трайков започват още от самото начало на кабинета Борисов. Защо? Защото Трайчо Трайков бе доста несъгласен с някои от нещата, които се правеха в кабинета Борисов. Трайков не искаше да се строи... Така, Трайчов не искаше... имаме зрител. Здравейте. Здравейте. Аз искам да кажа относно кадровата немощ на ГЕРБ. Според мен се дължи на това, че те просто нямат ясна стратегия за управление на страната. Не знаят какво да правят и когото и да сложат там, просто няма да им се получи. Как се казвате и откъде ни се обаждате? Цветелина Ангелова. Цветелина Ангелова. Госпожо Ангелова, според вас има ли реално кадри, които могат да заемат постовете на здравен министър или съответно изобщо кадрите в управлението на ГЕРБ? Кадрова немощ или грешна политика? И двете. Кадрова немощ заради грешна политика и неяснота в това какво да правят, според мен. Тоест, според вас, те наистина не са наясно с това, което трябва да се върши? Да. Може би липса на ясна стратегия? Да. А какво ще кажете по следващата ни тема за бонусите? Мисля, че не трябва да се раздават такива бонуси, че оправданието, че на тези хора трябва да им се плаща допълнително едва ли не, за да няма корупция, просто е смешно. Те са там, за да си вършат работата и
трябва да бъдат възнаграждавани само тогава, когато наистина сме видели някакви резултати, при положение, че не ги виждаме, не виждам на база на какво да им се дават такива бонуси. Да, разбирам. Искате ли да ни кажете още нещо по темите? Ами за здравната каса, цените на лекарствата наистина е абсурдно това, което се случва с тях. Другото, което от здравната каса, струва ми се, че като цяло не работи. И, например, един човек не може да чака сумата си време за направление и така да има някакъв лимит и личният лекар да ти каже: не, ти сега няма да се разболяваш този месец, защото другия месец можем да ти дадем направление. Има и други примери такива, които просто показват неефективността на касата и нефункционирането на здравната ни система като такава. Да, абсолютно. Касата е един много голям проблем, който си мисля, че е редно да му бъде посветено едно цяло предаване. Да. Защото наистина е много сериозен. Благодаря ви за това обаждане. Благодаря ви. Успех на предаване. Благодаря много. Хубав ден на вас. Продължаваме напред. Министър Трайчо Трайков искаше да се строят нови 2 блока към АЕЦ Козлодуй, а не проектът, който е обвързан с много сериозни руски инвестиции в Белене, край Дунавският град, където искат да се строи нова атомна централа. Трайчо Трайков искаше ние да продължим и така, ако може да се дострои АЕЦ Козлодуй, който още е функциониращ и може да функционира. Разбира се, и това е малко така субективно, тъй като в крайна сметка ние затворихме 2 работещи реактора на АЕЦ Козлодуй, които можеха да продължат да вършат своята работа, но това беше, разбира се, грешна политика по време на приемането ни или по-скоро на членството ни преди членството ни в Европейския съюз, което така няма да го коментираме в момента. Другият проблем, с който Трайчо Трайков си навлече гнева на Бойко Борисов, бе политиката му спрямо монополистът на пазара на горивата, именно Лукойл. Той дори беше решил да отнеме лицензът на Лукойл, но това така и не се случи, тъй като, разбира се, шефът на Лукойл има изключително близки отношения с Бойко Борисов. Трайчо Трайков се оказа изключително неудобен и може би форумът в Катар бе връхната точка, пикът на неразбирателството между Бойко Борисов и Трайчо Трайков и съответно Цветан Цветанов, който явно се изявява като втория човек наистина в държавата, все пак министър на вътрешните работи, но той си позволява далеч повече от това, което му влиза в правомощията. Ако нормално е премиера да поиска оставка на министър, но вътрешният министър да поиска оставка на друг свой колега, на мен ми изглежда някак странно и наистина нелепо. Този форум в Катар явно се оказа един добър мотив да се прекратят отношенията между Трайчо Трайков и Бойко Борисов и изобщо кабинета на Борисов. В момента, в миналите няколко дни, Трайчо Трайков се явява по различни медии, където твърди, че той не изпитва никаква вина, тръгва си от политиката изключително чист и аз вярвам, че е така. Аз наистина вярвам, че е така. Вярвам, че Трайчо Трайков не се чувства виновен за нищо случило се, тъй като той така или иначе не направи много. Ще ми се да видим едно видео, една анкета с хората, която ще покаже всъщност отношението на хората към оставките на 2 министри. Какво мислите за промените в кабинета, оставките на Трайчо Трайков и Стефан Константинов? Доста съм озадачен. Мисля, че се поддава премиера на натиск. Трайчо този, жалко за него. За младият, нали? Трайчо, който беше долу на изворите, нали? Това е икономиката, енергетиката и туризма ми. Той си подаде, да се върне обратно. Аз държа на него. Константинов е малко проблематичен. Да сменят тия хора, не може така да става. Много са закъснали до сега, трябваше да ги сменят 90 на 100 от тези, които и сега сменят. Това трябва да го каже Бойко. Не, мой въпрос да се признасям. Второ, може би беше полезно като промяна, тъй като и 2 не направиха нищо. А как Бойко Борисов според вас си избира кадрите? Надявам се на база на професионалните им и лични качества. По негова лична преценка той е едноличен лидер по отношение на съставянето на правителството
и каквото реши Бойко Борисов, това става. Според мен трябва колективно да се решават нещата и по-голяма възможност да се дава на президента да участва в съставянето на правителството, било то и по други важни проблеми. Ами както цялата работа на парче. Това му е слабостта. Той не може да си подбере хора, с които да работи. Той няма добри специалисти. И затова ще се получава и в бъдеще така. Освети, че това е трети здравен министър, но в край на краищата, кой от тях до сегашните беше вред? Ами той е като фурническа лопата. Обръща се и наляво и надясно. Мислите ли, че нещо ще се промени след смяната на Стефан Константинов и Трайчо Трайков? Едва ли. Това е като в футбола. Сменят днеска. Единият треньор пада, другия ден пада, губи отбора, сменят другия треньор. И тези смени, според мен, така чести, едва ли ще има някакъв резултат. За съжаление, не съм оптимист. Няма да поправи нищо. Щом като няма стратегии, няма ясни планове, няма виждане за по-далечно време, който и да дойде, трудно ще се справи. И един и другия. Едното министерство е много голямо, не е за един човек. Второто министерство е много трудно, то е доказано от много години насам. Но тук трябва много авторитетен човек, знаещ човек, твърд човек и съобразяване с възможностите на българския народ. Ами ако дойдат на власт, които трябва да управляват, вярвам, че ще се промени. Не може този хаос да бъде. Ами не смятам, че Десислава Атанасова ще бъде по-добър министър. Ако може да противостои на противниците на реформите и тя да ги направи, а тя при това е юрист, тя не е и лекар и не знам доколко би могла да вникне в това какво се изисква от една здравна реформа. За здравеопазването да, обаче за Трайчо Трайков не съм убедена. Работеше добре човека. Убеден съм, че не. Пак ще продължава, ще има и четвърти и пети здравен министър. След като чухме мнението на хората, си мисля, че и втората тема е дълбоко свързана с кадровата немощ на ГЕРБ. Втората тема е темата за бонусите. Надявам се да получа вашите мнения на телефон 0882 100 110. Темата за бонусите наистина разтърси държавата през изминалия месец. Защо? Защото се появи информация, че Националната здравноосигурителна каса, за която си говорихме и допреди малко, е давала изключително високи премии. Ако можем да тръгнем от там, какво всъщност означава бонус? Бонус лексикално означава премия или допълнително възнаграждение. Допълнително възнаграждение за какво? За добре свършена работа. Мисля, че това е най-нелепото, за което може да се говори в Националната здравноосигурителна каса. Добре свършена работа там няма. Там няма изобщо работа. Между другото, в тази връзка ще ви кажа нещо, което предлага Политическа партия Атака. Политическа партия Атака предлага да се спре съществуването на здравната каса. Не напълно. Тоест, ще има звено в Министерството на здравеопазването, което да отговаря в момента за това, което върши здравната каса. Това звено обаче ще бъде с много по-малък щат. Около 10 пъти по-малък щат, което ще направи разходите в пъти по-малки. За заплати най-вече. И за премии, вероятно. В Националната здравноосигурителна каса, шефката, бившата вече шефка на Националната здравноосигурителна каса, Нели Нешева, си е дала един изключително скромен бонус. Само 12 000 лева. Представяте ли си? 12 000 лева. Не знам как да го коментирам. 12 000 лева. Нейната заместничка, Мариана Василева, от своя страна си е дала бонус от 15 000 лева. Тоест, представете си парадокса. Заместничката на шефката на Националната здравноосигурителна каса, т.е. Нели Нешева си подава оставката заради бонуса. И нейната заместничка има още по-голям бонус. Представете си за какъв парадокс става дума. Наистина, желая ви да се обадите и да коментирате на телефон 0882 100 110.
В Министерството на здравеопазването очевидно са най-ларж. Смисъл такъв, че шофьорите, излезе информация по последни данни преди 2 седмици, че шофьорите в Министерството на здравеопазването получават бонуси и то в евро, и то в хиляди. Дори шефът така да се каже, на транспорта в Министерството на здравеопазването е получил бонус от 5000 евро. Вау, то шофьор да си в днешно време. Очаквам вашето отношение по темата наистина на телефон 0882 100 110, а докато чакаме някой да се обади, можем да видим видео, което ще ни представи гледната точка на председателя на КНСБ Пламен Димитров по темата с бонусите. Бонусите са елемент от системите на заплащане навсякъде по белия свят. Системите на заплащане трябва да предполагат и да гарантират, че основното възнаграждение е водещо, основно, това е основно, и гарантира поне 75, според нас, пък и повече процента от общия ми доход. Това е принцип, който към който се придържаме и който искаме да бъде залаган не само в държавната администрация, а и при промяната и анализа на законовите и подзаконовите актове, касаещи работещи по трудово правоотношение в целия реален сектор. Тоест всички системи, които дават допълнителни възнаграждения, разбирайте законово гарантирани или договорени в колективни договори или други споразумения, индивидуални такива, би трябвало, според нас, да се подчиняват на обща единна логика. Тоест доплащания с постоянен характер, доплащания с временен характер, в които трябва да бъдат вместени всички други причини за получаване на възнаграждение. В това число за добро изпълнение, в това число за добре свършена работа, в това число и различните бонуси, за които говорим през последните седмици много интензивно. Тоест, КНСБ не смята, че бонусна система не трябва да има, но тя трябва да бъде интегрирана не само в държавната сфера, във всички сектори и сфери, в системата на заплащане и да не надвишава доплащанията, говоря, всичките доплащания с постоянен и временен характер, да не надвишават 1/4 от възнаграждението, общото, което получава работника, брутното възнаграждение. Аз ще си позволя да коментирам видеото на Пламен Димитров и да споделя неговото мнение. Абсолютно съм съгласна. Да, няма нищо лошо в бонусите. Да, те трябва да са регламентирани по някакъв определен начин. И наистина, не трябва да надвишават 1/4 от работната заплата, защото иначе се получава много грозна ситуация, в която хора, които не вършат никаква работа, получават бонуси в пъти по-големи, изобщо от заплатата годишната на някои хора. 15 000 лева. 15 000 лева. Някои хора наистина за година не взимат толкова. Имаме зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Как се казвате и откъде ни се обаждате? Иван Петков, София. Иван Петков, София. Приятно ми е да ви чуя. Ами относно министър Трайков. Да? Него ще го запомним само с единия шистов газ и това е. С шистовия газ. И по-скоро вие така... Да? И с аката и това, че се изцепи, че подписва договори без да ги гледа. Вие, значи, сте за неговото уволнение? Моля? Вие сте за неговото уволнение, така ли да ви разбирам? Ами да, но с повече информация. Не разбрахме защо е уволнен. Не може заради една визита. Да, разбира се, не може заради една визита. Според вас къде се коренят причините? Може би това, че ГЕРБ е обвързана сериозно с босове на някои от големите компании, било то за горива, било то за нещо друго? Ами според мен Бойко Борисов си изми ръцете с него. Абсолютно. Тъй като не иска да поеме отговорност. Ако мога да коментирам вашето мнение, и аз имам същата гледна точка. Наистина си мисля, че форумът в Катар беше един удобен момент Бойко Борисов да си измие ръцете с Трайчо Трайков. Какво с Константинов? Да, с Константинов, но... Лекарските лобита натиснаха Константинов и той беше освободен. Вие мислите ли, че техните заместници, съответно Делян Добрев и Десислава Атанасова, ще заемат местата им достойно?
Ако изобщо, нали, може да се говори за достойнство. Достойно със сигурност ще ги вземат, тъй като и те са поредните пионки. А по темата за бонусите и за Националната здравноосигурителна каса? Ами здравната каса служи само за далавери и за разпределение на бонуси между политически лица. Тоест вие... Болниците са частни дружества, там ако човек не си плати, може да си умре пред вратата и това е. Да. Абсолютно сте прав. Искате ли да ни кажете още нещо по някоя тема, която вас лично ви вълнува или? Това е всичко, което мога да кажа. Благодаря ви много за обаждането. Продължаваме напред с моят, така да се каже, коментар на видеото на председателя на КНСБ, Пламен Димитров. Да, наистина си мисля, че бонуси може да има, трябва да има, хубаво е да има. Няма нищо лошо в това да се дават премии, ако човек си върши работата. Но в крайна сметка те не трябва да са твърде високи, те трябва да са просто стимулиращо възнаграждение, а не основно възнаграждение. Имаме още един зрител. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Казвам се Иван Иванов от Атака Козлодуй. Чудесно, драго ми е да ви чуя, господин Иванов. Така, искам първо да ви пожелая успех на предаването. Благодаря много. И след това да ви кажа, че хората, които ви се обаждат, са малко неинформирани. Така. Това правителство не е некадърно. То е много кадърно за това, за което е поставено. А всъщност да се сипе България. Затова е сложно това правителство и то не е правителство на българите, дори не е на български олигарси. Това е правителство на наднационалните корпорации. Разбирам ви. А вашето отношение към оставките на двамата министри или по-скоро тяхното уволнение, тъй като... Оставката трябва да е на цялото правителство, не на двамата министри само. Това е най-малкото, с което се може да почне. И следващата оставка трябва да е на Турчин Вежди Рашидов. Това едва ли ще се случи, но да си го пожелаем наистина. Но трябва цялото правителство просто да не може да изкара този мандат, защото ако го изкара, ще става още по-зле. Да, разбирам ви. А по темата за бонусите, какво ще кажете? Това първо са бонуси. Кой го нарече бонуси? Така наречените парцали, труд 24 часа стандарт. Това са кражба. С една дума това се е кражба. Защо не казвам работи с истинските имена? Това е кражба и това правителство е едно правителство на клептокрацията. Абсолютно. И най-лошото е, че това е кражба на пари за здравеопазване. За здравето на хората. Здравеопазване или от нещо друго няма значение. Те просто са пари украдени от българския данъкоплатец. От нас, българите. Абсолютно сте прав. Абсолютно сте прав, господин Иванов. Искате ли да ни кажете още нещо по двете теми или нещо, което ви вълнува вас лично? Попитайте ме, ще ви кажа. Ами, добре, как се отнасяте към оставката на Нели Нешева и изобщо нейната заместничка Мариана Василева, която е получавала по-висок бонус от самата нея? По-висока кражба. По-голяма кражба. Значи, първо, тази здравна каса в това правителство, тази здравна каса, първо, тя не е в правилните хора. Тя, ако е в правилните хора, ще работи както трябва. Но когато попадне в едни престъпници, естествено, че нищо може да очакваме от нея. И за момента тя трябва да бъде закрита, тази здравна каса. Да, абсолютно. Значи, какво означава здравна каса? Всичките пари от нашите осигуровки се бърят в един кюб, дето правителството може да се бърка в този кюб колкото си иска. Според мен всеки човек трябва да има собствена осигурителна здравна сметка и да се знае колко пари в тази сметка и с колко пари може да разполага. Да, както всъщност е в цивилизованите страни. Точно така. Абсолютно. Там имаш собствен фонд, който дори може да не бъде използван за здравеопазване, за каквото ти си пожелаеш. А тук ни взимат пари, които дори не знаем къде отиват в крайна сметка. Вие знаете ли за какво плащате? Не знам. И аз не знам, честно казвам. Да, знам. Всъщност знам за баните, за реставриране на баните на Сюлейман Великолепни. За екскурзии на правителството до Катар, които се оказаха абсолютно безплодни. Просто аз не знам какво прави това правителство в Катар. След това какво ще прави правителство на 20 и 21 в Анкара? Така, те и катарците не разбраха какво правеше нашето правителство в Катар. Турците сигурно ще разберат, защото те са ги поканили и те със сигурно знаят за какво са ги поканили. Само, че това няма да бъдат поставени най-тежките наболелите въпроси с, да речем, изплащането на обезщетения на тракийските българи в размер на 10 милиарда долара. Като и други такива, а ще бъдат поставени проблемите с
как да направят така, че да промиват още повече мозъка на българите, като правят турско-български сериали. Абсолютно. И още нещо, за което да ви попитам, тъй като споменахте тракийските българи. Какво ще кажете за декларацията, която бе внесена от Иван Костов в парламента? Това е абсолютна гавра с българите и с българщината просто. Но то от един циганин какво може да очакваме? Така, абсолютно сте прав, господине, наистина. Той, ако беше човек на място Иван Костов, още докато имаха правителство, ще да направят нещо за България. А те просто продължиха съсипването на България. И даже съсипаха доста повече. Но това правителство може и да ги надмине. Наистина е възможно. И относно декларацията, отново ще ви върна на тази тема. Вие споменахте обезщетенията на тракийските българи, но тази прията декларация може изобщо да не ни даде възможност да поискаме тези обезщетения, тъй като ние едва ли не признаваме едни етнически гонения, които могат да ни изправят и през съда в Хага и в Страсбург и да плащаме ние обезщетения. Правителство на Атака, това няма да важи. Разбира се, но хората трябва да го съзнаят. Аз казвам, че това няма да важи при правителство на Атака и няма как да не си поискаме обезщетенията, които те трябва да изплатят, защото има подписан ангорски договор, който е писан 1925 година. Тъй, че те трябва да изплатят. Те са го подписали този договор. Абсолютно. И аз не мога да разбера как управляващите, как всяко едно правителство до момента се скъсва да се извинява на Турция. Това е наистина нелепо при все, нали, че все пак 5 века робство не ни ли бяха достатъчни? Ние в момента се изявяваме като турски роби. Не знам. Все пак да знаем с кой стои зад Турция. Съединените американски щати. Да. Или по-точно корпорациите в Съединените американски щати. Защото едва ли американският народ иска да сипа България. Абсолютно прав сте. Така е, но много малко хора... Да го кажа с по-точни думи, еврейските корпорации. Абсолютно, да. Прав сте. Наистина сте прав. Искате ли още нещо да ни споделите? Пожелах ви успех на предаването. Ще се чуваме всеки ден, когато мога да ви се обаждам. Много бих се радвала, господин Иванов, до чуване. Да продължаваме по темата с бонусите, регламентирането на бонусите. И искам да ви попитам, вие получихте ли своя бонус, драги зрители? Вие получихте ли бонус? Работим толкова много, всеки един от нас работи повече, някой дори повече от 8 часа на ден. Получихте ли своя бонус? И той в размер на 15 000 лева ли беше? По-интересното, което трябва да кажем. Очаквам вашите обаждания на телефон 0882 100 110. Имаме зрител. Здравейте! Здравейте! Христо Христов от Атака Хасково. Чудесно, драго ми е да ви чуя. Успех на предаването. Много благодаря. Първо да ви кажа. По темата за бонусите. Съгласен съм, че който работи, редно е да бъде възнаграждаван примерно с една заплата отгоре, примерно 13-та, но бонуси с хиляди, това за мен е недопустимо. И аз така мисля, наистина е недопустимо. При все, че някои хора не получават годишна заплата в размер на бонусите, които е получила Нели Нешева и съответно Мариана Василева. Да, аз тогава я гледах направо толкова нагло да се държи. Направо... Беше наистина нагло, тъй като тя се беше обидила, че всъщност не е взела толкова голям бонус, колкото бяха писали във вестниците, тъй като те там бяха дали сумата 32 000, мисля, лева. Мисля, как може да се обидиш на нещо подобно, при все, че си взел 12 000. Точно, именно. Наистина, двустранно е. Какво ще кажете за уволненията на Стефан Константинов и Трайчо Трайков? За Трайчо Трайков, мисля, че просто повода беше с Катар да го премахнат. Не че толкова заради гафа, който стана. Да, абсолютно според вас. Лобистки интереси ли се крият за това уволнение? Защото Чичо ми работеше в Катар и ми е разказвал, значи при тях те в 5 часа имат молитва. Значи не е проблем на катарците да отида в 10 часа на среща. Просто това беше един повод да го премахнат според мен. Други интереси се крият за цялата работа, според мен. Да, разбирам ви. А лобистки интереси? За лобистки интереси ли става дума? Мисля, че заради енергетиката като цяло. Енергетиката? Да. АЕЦ Белене, АЕЦ Козлодуй?
заради АЕЦ Белене, според мен, защото или е проводник на руските интереси, което Бойко не одобрява, не знам. Да. Може само да гадаем. А вие получихте ли своя бонус? Изобщо при мен за бонуси не може да се говори. Да. Аз ще работя на заплата и... А вие доволен ли? Ами, те работят на заплата. И Нели Нешева е работила на заплата, и Мариана Василева работи на заплата. Но пък получават много съблазнителни бонуси. Кое както се оредил, както се казва. Да, така е, прав сте. Разбирам. Ви искате ли да ни споделите още нещо? Например, за декларацията, която внесе Иван Костов, тъй като стана дума за нея и темата е изключително интересна. Не съм запознат. Даже, ако може да ми кажете за декларацията. Става дума за една декларация, която Иван Костов от ДСБ внесе в парламента, с която ние всъщност признаваме така наречения възродителен процес се причислява като етническо гонение и се извиняваме на Турция за това. Това е... Да, за изселване... Абсолютно. Наистина и аз така мисля. Но... Ако трябва да говорим, Турция защо не си плати обезщетението на изгонените от Одринска Тракия? Да, на тракийските българи. А ние с тази декларация дори ще ни се отнеме правото да искаме обезщетения, тъй като ние едва ли не се признаваме за виновни. За пореден път се извиняваме на Турция за нещо, което е просто абсурдно да се извиняваме. При все 5 века робство. Турция е дясната ръка на Америка, както каза и предния зрител. Така е. Те служат на евреите. Така е, абсолютно е така. Искате ли да ни кажете още нещо? Тъй като съм от Хасково, новия министър на енергетиката, нали, от Хасково, поразровете са малко в какви фирми участва и така е. За Делян Добрев? Да. Според вас и неговата работа не е особено чиста? Близък е с определени хора тук в Хасково. Разбирам, ще направим всичко възможно да успеем да намерим достатъчно информация за Делян Добрев и да я представим на всички наши зрители. Да. Благодаря ви много за обаждането, желая ви много хубав ден. И продължаваме напред. Наистина ще се постараем да направим всичко възможно Делян Добрев, така да намерим достатъчно информация за него, за да ви осведомим. И очаквам вашите обаждания и утре на телефон 088200-110, когато ще си говорим по две много интересни теми, но това ще разберете едва утре, точно в 9:30 с мен Мирена Филипова и предаването Глас Народен.